Това означава... Майсторе! Какво? Коя фирма са? Ние сме хубава циганска фирма. Само наши хора. Климатичета, оправяме всичко, измами, данъци. Ма чакай, за данъци взимаш или даваш? Само укриваме, човече. Сива економия. Сега ще излъжим тук жената, ще вземем ни пари. Чакай, та си изолация, какво прави тук? Чакай сега, ти климатици ли правиш? Крием ли пил е такова. Климатици ли правиш или изолация? Аз те не разбрах. Виж как сме скрили пилото, виж на този там видео. Тук вътре банкноти има, банкноти. Крием, виж. Всичко е тук, даже тези инструменти, те ще сложим стропори, ще ги покрием вътре. Там отзаре куш има нещо. Трябва да е златно. Студено ще е и изолацията няма да помага въобще, е само студ. И се чудят, що не става. Добре, ам ски ще има ли, като ще има студ? Трябва да има и ски, не може само... Евро, само евро. Евроски? Лашко! Оху! Слушай, сега да ти обясня. Слушаме. Искам, за да стане това нещо като хората, ще дигаме ли? лекичко е то, с къде трябва да се дигне. Чакай да оставя тогава с интересната мъжна тук. Да, остави, Айде.